Делото за обезпечаване на доказателства за саниране на блок 111 в Бургас влезе в районния съд. Страни по казуса са община Бургас и фирмата изпълнител Галчев Инженеринг. До там се стигна, след като живущите в сградата изразиха недоволство от извършения ремонт и провокираха проверка от страна на Държавната финансова инспекция. Експертизата доказа редица злоупотреби. Становището на държавния орган бе, че сумата от 250 000 лева е заплатена за неизвършени строителни дейности. Парите трябва да бъдат възстановени на морската община. Неочаквано от местната администрация оспориха експертизата и поискаха назначаване на нова независима съдебна проверка. Процесуалното поведение на община Бургас доказва по безспорен начин симбиозата между община Бургас и строителя. На днешното дело трябваше да бъде представена новоизготвената експертиза. В момента експертизата, която е направена от вещо лице Чавдар Андреев, се състоя в рамките на един оглед около 30 минути и след това за 5 дни беше завършена експертизата, като на 5 февруари тази експертиза беше входирана в районен съд Бургас. Съдебното заседание обаче бе отложено. Причината – представител на общинското предприятие Чистота, което осъществява инвеститорски контрол, не се яви на делото. Юрист на местната администрация отказа коментар по казуса. Този въпрос шуршеше съда. От своя страна живущите в блока ще заведат граждански иск срещу община Бургас с искане сумата от 4 милион да бъде възстановена на собствениците и да послужи за довършителни ремонтни дейности. Като в този иск ще включим освен неизпълнените СМР, които са изплатени неправомерно на строителя, така и да бъдат констатирани некачествено извършените строително-монтажни работи. Делото беше отложено за 21 февруари от 13:30 часа.